kurvačke. I to je Rita snima, te tvoje Rita. Rita je? Ja. Znači, znaš to, možda, znači, koji sam kupiči. Sve štrni pak ti kasti, kada sam nisi? Kak štrni? Sva ne, arcete s brdat, pak ne prešta. A, to je? To se pak kasti komisi. Ko je Niki? Niki su tu! Čak to mogu ovo što. Bravo, Niki! Ima vaš, ima vaš. Više nisam dirpo gramo za to, samo sam bezruč. Bravo, ulica mu! Bravo, bravo! Bored kup, 4 mjeseca da ovo se četiri. Adila! Što prkati? Но то вече добил след срещата с тебе, то не се пърли вече така, а? Да, бе. Нокдаун, нокдаун! Аде, бе! Дай си задния кръг, Лунки! Лунки си задния кръг! Иди това с нокдаун, бе! Аз съм бъде кърт, това е много добър, това е толкова. Да, ясно, нали, че ти не може. Ай, бе, Ники! Ай, за да си Уфа го е го убива! Аре, Ники, да, бе! Дай, Ники! То само връща гарда, е толкова много да бъде. За това едва те би ги знае за това. Чук, кой по-може. Айде, точно така, давай! Айде, айде, айде! Давай! Не го оставай! Абе, ног дам! Това е първи матч. Е, той ли е ли така трябва или да... Сил си е такой, че... Трепери това камера. Абе, би си там, бе. Смай Гери, бе, смай Гери, фунтура това. Ники, смай Гери! Май Гери! Давай! О, да, да! Прибивай! Абе, давай, бе! Да, да, той се ще да прави. Как е по-мало сте литка? Го плаче да видиш как ще... Дай се задни крак, Лолки, как така? Това то вече на долу е. Е, но ма ваше задния крак, бе! Глута! Ай, бе, Ники, ай, ви, че умря, бе! То само връзки. Браво, Ники! Ки! Ники! Ники! Знаеш ли кой играеш? Чуп. Чуп, бе, чуп. О, ти с този цена, преди това сме, да ти ще назовеш. Не, не. А, аз съм че. Нека се пърля, нека се пърля! Зарци на училището на четвърта. Е, едно май Гери му заби като фърга, бе! Кой бе? Ники, Ники то от нашите жара е глупо в него. Дигай ръцата! Дай го, бе! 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 Браво! Браво, бе! Браво, Ники! Браво! Върнай се в него и го убивай! Ники! Е, смай Гери, бе! Искат разрешение. Да. Ако бяха разрешени... Смай Гери, бе! Той не гледа, бе! Смай Гери, бе! Браво! Аз така, нека се забравя! Дай го, дай го сега! Ти го пък! Ай, бе, Ники! Ники, бе! Браво! Няма нищо, няма нищо! Дай, бе, не го оставя, бе! Бе, голяма дай, бе! Ай, бе, Ники! Виж как го цели с вътрешния лоу-кик. Лоу-кик, бе! Айде, в него, бе! Той вече взе. В него, бе! Айде, той взе матча, бе! Той взе матча, който не бъде. Абе, давай да се върна в него да го отказва. Дай в него, бе, Ники! Няма нищо, бе, бе, той ако не знае какво прави, това са гине, виж ти Локи си, да, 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 в главата го цели!
то какво ще я правиш? Той никой му взема мачо. Защото той е един пик. Сам си вика, брой ми нокдаун, какво вика. Пик си е толкова с този матч. Ей, ми одем специален играч. О, това е третия, те спрат матч. На ваши глута. Те спрат матч. Какво ти казах? Саша, то гледа къде трите, бе! Браво, Саша! Мечка, не пляскай, но ще ти ми, че ми загубихме в хората, почина да пишете. Ей, какво? Пропусна, Саша. Саша, ръцете, бе! Виж, че е по-леко. О, да, да, да! Добре. Саша, той сваля ръцете ляв десен, бе! Ама сега ще да отиде да му спраси. Май, Гери! Е, ти го буташ, момка! Той му бута крака и се оплака, че горите в шапката ми. Те е нещастник. Гледай ръцете, Саша! Браво, бе! Бутка така малко хора, така са си на трудно. Какви си тя, бе, Саша? Майгери, Майгери! Майгери, бе! Браво, така, браво, браво! Давай, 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 давай! Спокойно, спокойно! Вътреш е лаукинг! Ема нищо! Атка, атка! Е, на бе! Абе, какво се правиш, бе? Май си го познаваш, че ще сте. Браво! Ама акцентирай с това, Майгери, бе!
Е, акцентирай на това, май Гери, малко е. А, така бе! Ей, пусна го тук. Малко, виж и много. Направо не е. Да, бе, на мен не мога да сте. Добре, добре. Хубав песен. Вътрешния лоукик, Саша, гледай вътрешния лоукик. Гледай как му набраш. Външен. То са... Саша, ръцете горе, бе! Билия Пенчеви, бе, бе. Това първи. Да. Браво! Браво, Саша, бе, тази покарал по 5 минута, това му се работа. И това даже един... Е, не отзаде! Саша, ръцете! Не, бе, как ще си? Кога да решиш? Добре, той също взема матча си. Браво, бе! Е, това е то! Е, само че акцентирай! Е, това е то, би там вече. Но той какво иска? Он е три, какво иска то? Он е три да се би, сега ще няма го чак. Има Гери, има Гери в отсулата! Браво! Ай, лоу кик, бе! Давай, давай! Лоу кик, бе! Това също виж каза си, че е болен. Червено е. Да, да, трябва да е. Тя се е доста. Той го видя, че е с шматка и го дебни да го накултира. Да, ще го накултира. Остам пари. И сега ще виж какво ще бъде. Това му е напрежение, млади. Това му се дръпнава едното така. Това е... Чуй какво прави вече. Аз го спи, че я тръгнеш. Интересен слушал.